Здравейте, аз съм Данчо. Това е Samsung Galaxy S4, гордият наследник на Samsung Galaxy S3. Той разполага с брилянтен Super AMOLED дисплей, който е 5 инча, изключително висока и гъста плътност на пикселите, който ви позволява да четете текст, да гледате Full HD видео с абсолютно реална резолюция. Освен всичко това, Samsung са добавили много сензори, някои от които са изключително иновативни в мобилните технологии, като например сензор за отчитане на температурата около устройството, както и сензор за отчитане на влажността на въздуха. Допълнително устройството разполага и със специален сензор, който определя цветовата крива около вас, за да може снимките, които разглеждате, да изглеждат максимално реалистични, независимо от заобикалящата ви среда. Много важно е да отбележа и наличието на сензор за разпознаване на движенията. Сега ще ви покажа как работи той. Налице е една от технологиите, които е позната от Galaxy Note устройствата, и това е AirView. Този път не ви е необходим S Pen, а само силата на пръста ви. Необходимо е да застанете над някоя снимка и без да докосвате дисплея, устройството ще ви покаже какво точно има в галерията, където се намирате. Освен всичко това, е възможно да сменяте снимките просто като жестикулирате с ръка, без да докосвате дисплея. Представете се, че сте в кухнята или се намирате в гаража, лежите под колата, оправяте нещо и не желаете да пипате дисплея. Когато някой ви търси, е необходимо просто да помахате два пъти с ръка. Това ще накара устройството да вдигне, да включи високоговорителя, да активира специалните функции за потискане на шума и така да ви осигури едно високо качество на звука. Освен това, е възможно и да прелиствате снимките си. Разбира се, устройството е чувствително на допир и може да докосвате дисплея по стандартния класически начин. Инфраред сензор. Технология, която е на лице от първите години на мобилните устройства, сега е имплементирана от Samsung по невероятен начин. Благодарение на тази си технология, вие може да използвате Watch On и да се възползвате от инфрачервения порт, разположен ето тук, и да контролирате каквито и да било телевизори, сет-топ бокси, климатици и изобщо всяко едно устройство, което работи дистанционно. Единственото нещо, от което се нуждаете, е Samsung Galaxy S4 и да знаете името на устройството, което контролирате. Джобно дистанционно, наистина хитра функция. Нови неща тук са и 13 мегапикселовата камера, благодарение на която може да снимате наистина невероятни снимки. Само някои от тях за сравнение. Устройството разполага и с DualShot режим, благодарение на който вие може да се включите в кадъра на снимката, която правите. Снимките, които виждате в момента, са рисувани и са всъщност графити, разположени на един магазин. Има изключително нови функции в режима на камерата, които ще прегледам съвсем набързо за вас. Когато 13 мегапикселовата камера работи и вие искате да заснемете някой ваш познат, близък или нещо, което ви вълнува, може да влезете и вие в кадър. Това става много лесно, като просто активирате Dual Mode режима на камерата. Посредством този бутон го изключвате и имате нормална снимка, а другия вариант е да го активирате. Така и вие ще присъствате в кадъра. Може да си изберете друга рамка, различна от пощенската марка, която виждате в момента. Има достатъчно много и различни режими. Може да променяте размера на рамката, да го местите. Ето така. И когато сте готови да направите снимка, просто казвате Cheese и по този начин снимката ви е готова.
Да, устройството разпознава и глас, не е необходимо да натискате бутони. Необходимо единствено да се фокусирате върху нещата, които правите, а всичко останало оставете на Samsung Galaxy S4. Той разполага и със специално приложение, наречено S-Health, което ви показва околната среда около вас. Тук в момента е малко топло и затова състоянието, което е изписано е пълно, тъй като в момента са 27 градуса. Отчита влажността на въздуха около вас и освен това се грижи за калориите, които поемате, грижи се за крачките, които извървявате и калориите, които изгаряте. Възможно е да добавите различни неща, като например днешната си закуска, обяд и по този начин да следите всичко, което се случва с вас. Самото приложение работи с допълнителни аксесуари, като аксесуар за отчитане на кръвното налягане, аксесуар за отчитане на пулса в момента ви. Това е особено полезно, ако тренирате, бягате и в последствие може да разгледате тези статистики, да видите къде и как точно да натоварвате тялото си. Наистина свръх полезни функции, но те работят с допълнителни аксесуари. Устройството е наистина страхотно. Благодаря ви. Хубав ден!